Стативаме с втората част на Бизнес Дейли и гостуват ни тема души, които за щастие успях да събера в едно студио. Здравейте, ми е изключително приятно. Александър Христов, Даниел Киряков и Любомир Аламанов. Добре дошли. Център за анализи и кризисни комуникации. Здравейте. Здравейте. Много се радвам, че сме се събрали тук. Имаме информационен повод, като за начало обаче 2-3 думи за вашия център. Защо го създавате? Веднага ще кажа, както всички виждаме, реалността се променя. Света се променя, всички ние се променяме, живота стана толкова динамичен, че кризи започнаха да избухват буквално всеки ден. Сами помните миналата година колко беше наситено, като гледам тази година става все по-наситено. Решихме да обединим нашата експертиза в комуникациите, за да може да сме от помощ като експертни мнения, като създаване на процедури, като възможности за реакция, като възможности за анализ и предотвратяване на бъдещи възможни кризи. Защото в ден днешен много често липсата на комуникации може да породи възникване на кризи. Сами помним случая с Агенцията по опазване на храните и козичките на баба Дора, където агенцията предприе доста правилни мерки по ограничаване на страшна болест, но тъй като не го изкомуникира правилно, стана проблем. Стана криза. Да се върнем на това, с което стартирах, информационния повод, правите едно чудесно събитие, буквално след два дни, на 13-ти, за кризите и хората. Защо е това заглавието и как точно ще бъде представена цялата тази информация, за която спомена, разбира се, и Любо в началото, така да се каже, на това събитие? Ами най-важното нещо, когато има кризисна ситуация, са хората. Дори не говорим само за непосредствено засегнатите, а за всички, които имат правото да получат информация. И всъщност, както и Любо каза, това е може би едно от нещата, заради които създадохме и работим в тази посока, за да могат компаниите, институциите да комуникират по-добре с хората и това да допринесе за справянето с кризисните ситуации. Събитието е част от една платформа, практика за обучение и развитие. А защо за хората? Да, защото освен, че са важни, има няколко групи от ключови публики, с които институциите, организациите трябва да знаят как да комуникират адекватно. На първо място, естествено, това са вътрешните публики, хората в компанията или в организацията, особено засегнатите, защото те сами са... Стана въпрос вече за баба. Да. Макар че... За съжаление, не е единствения случай. Да беше само той, да, ще да, е чудесно. Те са проводници на посланията, те имат мнение, изразяват го, имат канали, където го правят. На второ място, разбира се, са външните публики, включително и като част от тези външни публики са и медиите. И не на последно място са всички тези взаимоотношения, които засегнатата компания и организация трябва да изгради с регулаторните органи, с менеджмента и така нататък. Това е абсолютно неизбежно. Понякога обаче се изпада в ситуация, в която тези вътрешни и външни публики подходът за комуникация с тях, разбира се, съвсем различен, но той е по някакъв начин се бие. Как се прави баланса между това нещо? И как се комуникира правилно едновременно с всички замесени? Благодаря за поканата от моя страна. Трудно е да бъдем събрани в едно студио наистина и трудно е да се внесем... И защото на едно място, не просто в едно студио. Виртуално присъстваме най-често. Как се справя с баланса между двете най-широки публики? Трудно и с много опит и знания. И най-вече с комуникация. Има си правила и начини за комуникиране вътрешно, има си правила и начини за комуникиране външно. Моят личен уклон, а може би и на колегите, че вътрешните публики често са приоритет, особено когато трябва да се комуникират важни стратегически решения, по-добре да ги чуеш от шефа си, отколкото ги чуеш от улицата. Но пък ако ги чуеш от шефа ти, може по някакъв начин да стане конфликт в рамките на самата организация. Това нещо как се изкоментира? Това също е... трябва да се управлява от самото начало. Да. Все пак, ако шефът поднася фалшива информация, то от скоро време тази организация някак да съществува. Аз затова започна с идеята, че всичко се променя, включително всички ние се променяме.
Социалните мрежи не само дадаха възможност всеки да публикува, всеки да е журналист, но те и научиха хората да искат повече информация, да питат повече, да се интересуват повече. И от тази гледна точка рискът един шеф да даде фалшива информация и след това служителите да научат отвънка отново коя е истинската информация, това е огромен риск и според мен вече никой шеф не би си го позволил. Както се казва, не е проблем да си в криза, проблем е да излъжеш по време на криза. Кой всъщност виждате, че е най-големият проблем, говорейки за кризисни комуникации, пък и изобщо комуникиране като цяло? Фейк нюс, нещо, за което намекнахте, или нещо по-мащабно? Той не го каза. Това е лъжата. Първо, всички хора, и вътрешни, външни, те са с хиперизострена чувствителност. Не, затова казваме така, че по време на кризисна ситуация хората първо казват не, след това чуват въпроса. Тоест една организация, институция започва да действа в рамките на това, на презумпцията за виновност. И тя трябва да действа по този начин, за да спечели, тя трябва да работи в тази сфера, за да спечели обратно позициите, да спечели обратно доверието на публиките. Най-лошото в една такава ситуация е лъжата, защото една лъжа в условията, в които живеем, в условията, в които си разпространява информацията, може много, много лесно да бъде установена. Това не е как да откраднеш вафла от магазина. Това е нещо, което много лесно може да бъде проверено. Доколко обаче самите компании осъзнават необходимостта от адекватни комуникации и то не толкова когато стане проблемата, по-скоро превентивно? Смеем да твърдим, че компаниите са го осъзнали тази ситуация, този проблем, в позитивния смисъл на думата. Защото има изградени правила и процедури, има обучени хора. До каква степен те са обучени достатъчно добре и до каква степен те имат правомощията, което пък е тема на друго наше участие в Пловдив, тази седмица е наистина въпрос, който си струва да бъде не само изследван, но и самите колеги да получават подкрепа. И в допълнение в отговора защо създавахме този център е да се оказваме, доколкото не стигат експертизата и знанията, подкрепа за колеги в корпоративния и в институционалния PR по отношение на въпроси, които биха им подобрили работата, взаимоотношенията с ръководството, процедурите по превенция, по комуникация и по реакция. Говорейки за добри комуникации, адекватни комуникации, няма как да не говорим и разбира се за репутацията. Репутацията е нещо много важно и за компаниите, и изобщо и за отделния индивид, отделния човек. Как се прави баланса между адекватната офлайн и онлайн репутация, тъй като сега живеем в прекалено дигитализирани времена, в които отделяме много внимание на онлайн присъствието ни, но пък също е понякога по отношение на офлайн присъствието ни, нещата изглеждат по малко по-различен начин. И това, разбира се, рефлектира обратно и вече към другата среда. Според мен не би трябвало да се прави разлика. В смисъл, човек има една репутация. Човек не може да има различни репутации. Видяхме го един, дето продаваше самолетни билети, като имаше различна онлайн репутация, какво се случи. Рано или късно измамиците се хващат. Човек може да излъже някой няколко пъти, може да излъже много хора един-два пъти, не може да лъже всички непрекъснато. Така че това се хваща и това виси като урок за всички нас, включително за компании, за администрация, политици, така нататък. Трябва да има консистентност на посланията. Човек трябва да говори и да прави горе-долу едни и същи неща. Най-важното в момента, може би не само в момента за репутацията, е даването на личен пример. Аз мога да си говоря нещо, но ако не го покажа, че го правя, то къде е смисъл? Да. Имаме обаче вече станал някакъв проблем. Как се реагира адекватно в ситуация, в която вече имаме налично нещо, което се е случило неприятно? Как отреагираме най-адекватно? Ами, първото нещо и може би най-важното е да се успокоиш. Паниката е по-заразна от птичия грип и свинския грип взети заедно. Паниката е изключително лош съветник, когато става въпрос за кризисна ситуация. И тъй като управлението започва отгоре, от менеджмента, от комуникационните специалисти и така нататък. Всеки сигнал за паника означава аз не знам какво да правя. Така че първото нещо, което трябва да направиш е да се успокоиш, да огледаш ситуацията от така малко, как се казва, 5 метра над земята и чак тогава да действаш. Независимо от това каква е кризата. Казваме така, че
единствените мега страшни кризи са тези с жертви и пострадали. Всичко останало е, не е чак такъв повод за паника, защото то влияе върху репутация на компанията и така нататък. Но единствените фатални кризи са тези, които има човешки жертви и пострадали. Тогава непоправими ли са щетите или пак има начини за измъкване? За съжаление го казвам, разбира се, да никой не се случва да изпада в подобна ситуация. Загубиш репутацията веднъж, е много трудно да бе възстановиш от нея много време. И ако имаш наистина здрава ценностна система и тази загуба на репутация, ако не е била причинена от някаква умисъл, от ниски страсти, в най-общия смисъл разбиране, от желание за много пари, от желание за власт и за извоюване на положение в обществото, тогава, когато си откровен, не лъжеш в криза, обществото би те приело обратно. Трудно ще бъде, но няма непоправими щети. Разбира се, това е може би идеалистичният случай в голяма част от примерите, които наблюдаваме. Има хора, като например актьора от сериала «Империя», който реши да инсценира собственото покушение върху себе си с оглед да не да покаже проблема на разделението между цветнокожи и бяло местно население в щатите, а по-скоро да извлечем материална полза за себе си. Нещо, което беше лесно разобличено и той кариера в Холивуд може би повече няма да види. А тук? Да, тук има един много интересен момент, ако прехвърлим топката в сферата на политиката, нали, по отношение на репутационните последици. Разграничението между това дали кризата е външна и дали вината е на съответния човек. А в първия случай, каквото и да е, ако става въпрос за инцидент, например, макар че се приема, че ако си допуснал един инцидент, то ти пак си виновен, а ситуацията е коренно различна, отколкото, например, когато става въпрос за корупционен скандал, да, където това наистина може да съсипе репутация. Основателно, разбира се, стига основанията да са на лице, това наистина може да съсипе репутацията на един... Това е един печат, който трудно се изчиства от съответната личност. Да, да. Общо взето до живот. Или не е така? Ами, много зависи от това как ще реагира виновния, в смисъл, че е добре да има извинение. Извинение с думи, извинение с дела, извинение с поведение, извинение с смирение, извинение като искане на прошка по истински начин. Ние българите малко, нали, обичаме да говорим за прошка, за някакви изконни ритуали и обичаи, но нямаме навика да се извиняваме искрено. Тоест да осъзнаеме собствената отговорност и собствената вина за това, което се е случило, и да се опитаме вътрешно да се променим, така че да си понесем последствията от тази вина. Това е много важно. Има примери, където компании са допускали грешки и проблеми, но след това с цялата си политика и поведение показва, че те са се променили спрямо това нещо и са се издигнали на някакво ново ниво. Можем ли наистина да дадем конкретен пример за проблем и съответно позитивна реакция на този проблем, която в крайна сметка дори е довела до това да се излезе над, репутационно над нивото от преди проблема? Има ли подобни ситуации? Може и глобално да не е, може да не е конкретно за България. Може да ли споменаваме и марки, ако искате? Не, може да споменавате, няма абсолютно никакъв проблем. Стига да го оценяваме като позитивно действие абсолютно. Един пример ще дам, без да споменавам компанията. Следвайки собствените закони в държавата, в която е регистрирана, нарушението не представлява, т.е. действието не представлява нарушение. Обаче, благодарение на това, че тя е глобална компания, трябва да отговаря на изискванията и на други държави, в които действията конкретно, за които е заподозряна или е хваната, са умишлени и представляват престъпление. В резултат на което компанията тотално променя политиките си за съответствие, за антикорупционно поведение, топ менеджмента, средния менеджер, всякакъв менеджер минава страхотно количество обучение, така че този вид действия да не се допускат никъде във всичките глобални операции. Което е добрият пример за това как трябва да се действа. Да, платили са си глобата, да, научили си урока. Но резултат е излизане над повърхността. И както да го каза, с действия, с примери, с последователно поведение, успяват. Имате и вие да споделите подобни примери, би било чудесно. Аз с удоволствие бих дал пример за... Може и с лица, конкретни личности. Да, за German Wings, тонази... Да го иллюстрираме всичко това, което си говорим. Да, един млад пилот преди колко години, преди две години мисля, че беше разби самолет.
тогава реакцията на компанията, макар че много трудно се излиза от такава ситуация, реакцията на компанията наистина беше достатъчно на ниво. Поеха отговорността, промениха процедурите, комуникираха това нещо добре, дори такива дребни неща, като смениха сайта си в черно-бяло. Всичко това е... Това са малки полука, нюанси, да се каже. Сигнали за поука, за добро управление, за поемане на отговорност, защото в първите моменти не знаеш точно какво е станало, но това са начини, по които изразяваш съпричастност и така. Веднага мога да дам един пример. Голяма компания, която се занимава с производство на машини, тя е глобална в цял свят. В Гърция, ръководството в Гърция беше хванато с подкуп, че се опитва да подкупва местни политици в Гърция. Това може би това е честа практика в Гърция, не знам. Това ще да кажа, някакси Гърция звучи малко особено. Което стана голям международен скандал и се забърка името на тази фирма. Фирмата толкова беше разтресана отвътре от това нещо, че те наистина си промених изцяло корпоративната структура, приеха много строги правила, за такива вътрешни разпоредби. Целият менеджмент във всички държави минаха на специални обучения. В момента тази компания е еталон, пример по цял свят, за абсолютно коректна компания, която никога не може да бъде набъркана в такъв скандал, защото тези антикорупционни практики вече са влезнали вътре, както се казва, в ДНК-то на компанията. И това само защото те вътрешно са се променили и поеха ангажимент пред целия свят, че те няма да допуснат подобно нещо втори път. Връщам се на изходната точка от началото, събитието, което използвахме, така да се каже, като отправна точка за нашия разговор. Какво да очакват хората, които ще посетят събитието? Освен още от това, което си говорих. Може би тримата ще бъдем там. Ако имаш възможност, може би, ще дойде и аз. Въпреки, че имаше една криза, която аз лично не се появих на собствения си рожден ден, нали, това така доста се помни. Но всички го помни. Да, така че нищо не е ясно. Но пък нещата се развили позитивно в последствие. Абсолютно. Успял си да, така да кажеш, да отрегулираш нещата. Очаквайте неочакваното, както се казваше. Не, метапа на страна, т.е. не на страна, нека си остане, но с всичко това, което правим, се надяваме наистина тези хора, които ще дойдат и които, не дай си Боже, един ден им се налага да управляват някаква криза, да бъдат по-подготвени за това, защото наистина, когато кризата настъпи, трябва да си готов за нея. Така че надяваме се всеки да вземе нещо за себе си от това събитие утре и дай Боже да не се налага да го прилага. Финални думи от Даниел. Да дойдат, да ни чуят, надявам се да ни харесат, а ние съответно ще споделим нашия опит, ще очакваме въпросите им и това ще бъде поредният наш малък принос за развитието на PR общността в България, защото тя има нужда от развитие, тя има нужда от признание и от подкрепа. Благодаря ви, пожелавам успех, Даниел Киряков, Александър Христо и Любомир Аламанов. Това беше всичко от тази част на Бизнес Дейли. Пожелавам след годините.